Същността на даосската алхимия предполага подготовка и разбиране на това, с което се занимаваме и защо. Първична се явява настройката на менталността, настройката на съзнанието, но също така е много важно да се настрои и тялото. Настройката на тялото означава, че ние развиваме определено отношение към тялото и започваме да разбираме чрез тялото практиките, които правим. Затова трябва не само да достигнем ниво, при което тялото става единно, но трябва да бъде и свързано с центъра му и най-важното да се възприема във всичките му параметри. И тук основно е познанието за външно и вътрешно тяло. Вътрешното тяло подразбира възприятие на вътрешните съдове на тялото, неговите органи. Външното тяло означава възприемане на външните съдове, стъпалата, коленете, бедрата, дланите, лактите, раменете, корема, гърдите и главата. Подготовката на тялото е осъзнаване и възприемане на обема, с който работим, и умението да развиваме отношение към цялото тяло чрез единно усилие. Тоест, работейки върху една част от тялото, да възприемаме всички негови части. Въпреки очевидната простота на тази практика, тя изисква значителна мобилизация. Ментална, физическа и съответно енергийна, за да се построи правилна циркулация на енергията в цялото тяло едновременно.